Рецептата за палачинки на пандишпан. Един прохладен снежен ден пандишпан е само дома и решава да си приготви нещо вкусно. Намира любимата си рецепта за палачинки. Нужни са му брашно, 4 яйца, 1 литър мляко, масло, щипка сол и мед за сервиране. Първо добавя млякото. След това чупва яйцата в купата. Добавя брашното, щипка сол, разбърква сместа добре. Включва котлона и слага тигана да загрее, като внимава да не се опари. Слага масло в тигана. Изсипва от сместа в тигана с черпак. Палачинката почва да се изпича. Пандишпан обръща палачинката, за да се допече от другата страна. Палачинките ухаят чудесно. Слага и последната в тигана. Обръща я. О, това е Кеко! Кеко също обича палачинки. Двамата приятели хапват заедно. Край.